Левски. Надя, в момента виждаме тържествения марш на военните части, които минават покрай двамата президенти и, разбира се, новият върховен главнокомандващ на българската армия, президентът Радев. Те са вече към нас и излизат от площад Александър Невски, а през последните минути имахме възможност да чуем и речите на Росен Плевнелиев и на новият президент Радев. Чухме химна, чухме 21 салюта. Беше поднесен този символичен венец от страна на двамата президенти пред паметника на незнайния войн. А сега към тази част от публиката, където са гражданите, които имаха възможност да видят всичко наживо на Александър Невски, на площад Александър Невски. Там е Марина Стоименова. Включваме сега. Марина. Здравей отново, Ники. Моите събеседници сега са от мотоклуб Нощни вълци София. Един мотоклуб, който в Русия, а и не само, е известен като вълците на Путин. Затова веднага ви питам, в качеството си на вълците на Путин ли сте тук? Тук сме в качеството си на българи, родолюбци, които поддържат един български президент, достоен син, генерал, който се надяваме, че ще бъде достойният президент на нашата държава и ще отстоява българската истина, а не истината на другите. Какви са вашите очаквания към Румен Радев? Според вас той може ли да бъде добър дипломат, защото вече се появиха обвинения към него, че завива в определена посока? Ще бъда малко така нецензурен и сравнителен. Само ви моля да не е твърде нецензурно. Няма да бъде нецензурно. Или хайде ще се въздържа. Според мен Румен Радев ще бъде достойният български президент. Той вече го доказа в няколко дебата по начина, по който той отговаря на въпросите и се държи достойно и успява адекватно да отговаря на нападките, които са така типични за българската политическа действителност. Аз съм убеден, че той ще бъде достойният и добър президент. Ще бъде ли балансиран? Ами то му личи поддържанието. Това е един български воин, генерал, който държи в ръцете си огромна сила, когато кара изтребителя и го държи балансиран, както виждате, дори да го обръща през таван. Знам, че с нощи сте били до снощи буквално на среща в Москва, мотоклуба. Там говорите ли си за политика и беше ли спомената темата за това, което се случва днес? В Москва бяхме по случай рождения ден на нашия президент Златостанов. За политика не сме говорили сме за мотори и за очакванията, които имаме, когато дойде лятото, да се качиме на моторите и да караме. Добре, благодаря. Оставям ви да гледате останалата част от церемонията. Ние оставаме тук сред публиката и можем да ви срещнем с още хора тук. Интересни хора, наистина.